Няма повече, с него спиш сигурно. Аз се карам на моята сестра, викам, ще се развалиш очите. Нека съм по-тъпа, аз викам и като нямам такъв телефон, викам. Аз ще питам си време, когато ми ти е добре, когато едното такова и стадия даваш на положение, ти се видиш на какво. Видиш ми. Значи аз много съм зле и аз с едното око. И виж ония какво каза, че къде като имаш очила не можело. Верно ли е това нещо? А? Верно ли е? Аз не ги исках неговите очила, но аз шидам на друг лекар. Ще питам. То като ми едното не е пред, значи той ми